Задачата е да се спи някъде на студено. На второто але е най-добре. Ето, нашия човек си търси тук под заскрежените иглута, под станцията на второто але, къде да спи. Не му харесва, пуска лавината, нали, под нея да търси, на самата лавина да спи. Но ето, под нея изглежда доста читаво. Избира си место за равна площадка, заравнява я, тъпче, опъва палатка. То всъщност не е палатка, а е спасителен заслон, защото основното, което топли, е чувала и подложката, а палатката основно е за да има къде да си сложиш дрехите, да не те вали сняг. Ето, топли се вода на примуса, стъмва се, небето е розово, залът е красив, вече се стъмни, светлините над София са невероятни. На лунна светлина снегът блести и всичко се вижда на лунна светлина, а светлините на София са невероятни. И това е най-красивата гледка от една спалня, която може да се представите. Луната 2 дена до пълнолуния, вижте как светка от студа и блести снегът. Нашият човек е усмихнат и плющи платнището на студа.